града, не знам си какво. И вика, това ли не, като че ли аз съм никой, братче. Така се почувствам дискриминиран. И много ме дразни това и просто ми е много гадно настроението и нищо да я виждам повече. Тя не би да те харесва, обаче да не знае по какъв начин да ти изкаже чувствата и те дразни повече. Не, мамо, селската простотия има разлика между това дали можеш да си изкажеш чувствата или не. Тя е глупава селянка просто. Какво да ти кажа? Сей там самачко. Пойми. Дали си е накълъвка за възглавнието да си убил това? И това ме дразни, днеска цялото ми настроение е гадно. Още. Как може да пуснеш един човек да си лежи така, да ти развали настроение? Ами Просто аз го изолираш не мога да го психически. изолирам психически. Аз трябва, който ме дразни, трябва да му разбия мутрата. Аз съм така създаден, но не мога. Това е момиче. Просто ме дразни, защото това не е първото провинение. Все нещо стане и все нещо кая някаква простотия също някой. Аз хубаво, добре, първи, втори, трети, четвърти път. Последния път, когато ме написала на майка, добре, това го приех. Обаче това, дето не знам какво стана, това беше върха. Аз отделя, дето ни трябва да ни качат от компютъра тази информация. Тя до мен и юнакът се тресна. Топна, да, съм тук, чакам, не знам си какво. И вие него преди мене. И това ли нека, че ли аз съм никой. Брат, че се... това не е за първи път. Как да ти го обясня, няма толкова съм дразнен това, че просто... Не знам какво да ти кажа. Това е. Не знам някакво за главата ми. Сега ще донеса, чакай само да се оправя. И много се дразна Шаро така. баба ще го изядеш ли? Трябва ли да го вземеш? Да, веднъж каже, провериш дали са напуснали парите. Добре. Искам да Защото аз не съм го изяждала. Какво да аз да си взема това? Аз ще ти донеса сега, чакай, мисля. Ти от старите шибана. Много се дразна така и не знам какво да направя. Не намираш ли? И като ме дразни някой, много се дразна. Аз мога съм много спокоен, но като ме дразни някой, почвам допълнително да си мисля едни други гадости. Ама това винаги е тръгнало от друг, не от мен. Много се дразна. Какво да направя по